И какво са хора? Аз съм Веслав, вие сте с поредното видео в моя канал. Днес сме с едно изключително огромно видео на FC Mobile, в което най-сетне eSport решиха да пуснат новите Division Rivals награди. И ние ще ги отвориме. Виждаме 8-9 до 9-7 вече. И също така още вътре в пакет ще има 4 там 8-1 от 9-7 ОРА антифутболисти, 5 такива пакета на брой. Ще отворим 20 такива пакета, които ни дават поне 81 ОРА антифутболист. Имаме тук, трябва да решим дали да отворим такъв 9-3 до 9-7 Mixed Version Player Untradable, обаче за 40 такива Competitive Division Rivals Points. Или да си вземе човек, примерно 3 пъти имаш чарана ОРА, защото в момента реално излиза Бербатов, реално излиза, знаете ли какво, няма да бъдем глупави. Няма да бъдем глупави, ще вземем 3 пъти Мащарано, понеже излиза нова карта на Барбатов и тя ще е untradable и ще ни трябват Мащараноци, за да апгрейдваме. И ако искаме да си максим на Барбатов, трябват ни Мащараноци в момента, така че бъдем умни, няма да бъдем алчни и се пада нещо голямо. Но също така тук в екченджовете има ли реално нещо, което... Но пробваме някакъв такъв, да. Що да не пробваме някакъв, тук има реално Жинола, има реално, има някакви футболисти, които Маркизио, бих използвал Маркизио. Бих намерил начин да сложа Маркизио в клуба си. Но ще видим, ако имаме фолдъра, шопа да не го отворим един такъв пакет. Имаме тук в 9-5 Trials, тук там рандъм пакет, окей, добре. Добре, пръскайте много мощно палеца нагоре на видеото, виждаме Барбатов. Наистина наслада си е да го видим Митко Барбатов. Не знам защо е Бар Леверкузен, човече. Защо е легенда на Бар Леверкузен, а не на Манчестър Юнайтед, според мене трябва да е като хиро. Да е хиро футболист като футболист на Манчестър Юнайтед, не на Бар Леверкузен, но окей, eSport, бате. Какво да ви кажа, това са eSport, какво да очакваме от тях? Какво да очакваме? Сега кажете ми честно, като чуете Митко Барбатов, за Юнайтед ли се сещате или за Бар Леверкузен? Еми, за Юнайтед сещам вишки, нали? Така че, малумни са eSport, какво ви кажа? Имаме вече носителят на 8 златни топки в отборът ни, а именно Лео Меси, за хората, които не са разбрали все още. Лео Меси е в клубът ни, 150 дриблинг, уникален мисти на Лео Меси. Чакаме новата картичка на Митко Барбатов и сега е време да започваме с пакетите, хора. Така че праскайте много мощно палецът нагоре на това видео, хора. Праскайте много мощно палецът нагоре и нека да започваме. Също така ще отворим може би някой пакет в стора за джемове, така като гледам този пакет тук 9-2. Двама 9-2. Mixed Version Player и 9.88 поне гарантирани футболисти. Това е вау, това е наистина страхотен фолдър. Така че ще се възползваме от този пакет, ще го отвориме. Тук е някакъв така интересен пакетец, имаме ли да отвориме или нямаме, както гледам. Не, джемовете ще ги запазим, защото просто няма достатъчно и тук можем да вземе 300 такива хиро стикета. Добре, айде даваме тук макса 9999 100. Добре, айде ще вземем тия хиро стикети. Праскате на мощ палец нагоре, хора, и се абонирайте за канала. Наистина сме много, много гърмиме в момента към абонатите. Наистина пишеме история от към абонати в момента, хора. Така че сега е перфектният момент да се абонирате за канала. Имам наистина огромното чувство, че до няколко месеца може да удариме 100 000 абоната. Ако продължаваме по този начин, удряме 100 000 абоната до няколко месеца, хора. Така че абонирайте за канала наистина, за да ме подкрепите. Ще съм ви наистина безкрайно благодарен, хора. Сега тук имаме. Мич, тук си използваха тия хиро тикети, точки, айде. Ще отворим един такъв пакет, то не си заслужава, бе, човека, бе, то не си заслужава. Тук цъкаш и вземаш човек да отваряш такива пакети. Какъв е смисъл, брат? Какъв е смисъл за това? Search for folder. Да, те си написали, човек, folder. То това е folder, не, брат. Икона. Италия. Модини. CDM ли? Гатузо? Катузо 8-7, окей. Падна ни се Катузо 8-7. Окей, списък какво да ви кажа. Катузо 8-7. Падна ни се там. Приемаме го, кога да го отхвърлим, ама няма да го отхвърлим, приемаме го. Така че сега е време да отворим, ми се струва, тези пакетчета тука, които са вече за Division Rivals точки. Ние имаме, както могат да видите, 30 000. 31 000 Division Rivals точки, така че нека да започваме с пакетите. Локал, още първия пакет! Дали ще ни света и човек? Поне две тотита трябва да ни светят тия пакети. Ако ни светят поне две тотита, ще съм доволен. Две тотита да ни светят и ще съм много доволен. Локаут много ни се пада. Тук реално, като е така локаут анимацията, не съм... Тук мога да това да е наката. Не. Някакъв рандъм Team of the Week плеера. Всеки път е локаут. Добре, бе. Това ни харесва. SN? Не. Кудос. Но, не. Тук вече дори няма локаут. Ел, тук пак няма локаут. EA Sports, защо бе, локаут? Айде Тоти бе, човек, Тоти. Не, тази локаут анимация ни трябва. CDM, брат, какво,
Кой си ти, бе, хора? Не! Не, хора! Според мен ти не трябва да ги дава като лоукаут. Не ме интересува, че в началото на играта са били лоукаут. Вече не са лоукаут. Вече всичко над 90 трябва да свят като лоукаут. Мисля, дори да ми даде някакъв голд футболист, което е 8-6, не ми пука, че на теория е лоукаут. Искам да... О, Донарума? Не, няма е Донарума. Кой е това, човек? Нямам абсолютно никаква идея. Ето, то в момента не трябва да е лоукаут, човек. То трябва директно си му дава пакет, че за ние си дава някакви празни надежи, че може ни се падне нещо. Не. Тотален едно бяха тия пакове. Аз съм ги отворил още 5, но то просто е ясно, като гледам какво се пада, то просто е ясно. Това е просто инфодър. Хора, това са free to play наградите. Значи, ако не давате пари, обяснете ми как се очаква да правите коинс. Как се очаква да правите някакъв профит, някакъв коинс, който ви дават някакви футболисти за по 100к? Как се очаква това нещо? Аз поне не разбирам. О, Гьотс 88. Най-доброто тук ми се струва. Няма, не си, как се очаква да правиш профит? Аз лично не виждам как мога да направя профит с това. Тук това дори да го отвориме, то ни дава 8-3 Team of the League Player, то дори не е кейн човек. Дори дали някакъв Модрич, колко коин стоят? Те нищо не стоят, брат. Те нищо не стоят, гледайте, стоят 6 милиона. То това нищо не е, брат. А, Меси 8! Какво? Меси има... Не пропусваме тази карточка на Меси. Но нищо не стоят, брат. Тая ще отворим и за протокола. Гледайте какво става. Аре, 3 ще отворим. Да видите, че не си... А, локаут, вау, чудо. Свет на локаут, какво е това, брат? Абе, човек, какви си тия футболопери? Благодаря ви много, eSports. Ай, за фолдъра, човек. Така че няма какво го правят тия точки. За какво са ми, братле? За какво са ми точно тия точки? 3000 точки ще ги прежалиме. Колумбия, DS85 overall. Локалът Меси, аре, човек, някой от най-големите ни дай. Гана, не, това ще е, худос. Да видите, че просто не е заслужава. Така че някакво ги правят, така че не ми пука толкова за тия точки. Така че нека да ги отворим, да видите, че е. А, Берарди ли е кое? Доменико Берарди ли кое ще? Ай, Аржентина светни бе, брат. Аре бе, брат, аре бе! Кам! Кой си ти бе, човече? Кой си ти, хора? Team of the Week event е безмислен, ми се струва. Просто ми се струва, че е безмислен Team of the Week event. Пак то. Да, видяхме. Едни наистина прекрасни пакети. Тук просто няма да бъдем глупави хора. Ще си вземем мъщаранците. Трябва ни наистина, идва нова карта на Барбатов, трябва да можем да го апгрейднеме. Трима мащаравци, приемам си ги, много проблем, така ще го отвориме, то пък еди, какво? Ще ни даде някаква рандом 9 торека и то тъпото е, че дори ми даде някой от тези тия. Примерно, кой? Хари Кейн ми се падна, ми човек, брат, той не ми влиза в отбора. 9 частичка ми се пада, Бернардо Силва, ако ми даде, няма да го ползвам навероятно. Ако ми даде, Швайнштайгер ще го... Да, окей, не мога да го... Дауни Санчес 9-6, не го ползваме. Не ни трябва. Това е тъпото, лад. Това е тъпото, човече. Не, няма да го ползвам, защото ние чакаме Барбатов. Така че мисля, че направихме умното решение. Нека да бъдем честни. И зато тук вече идват големите пакети, големите надежди. И големите скамове, потенциално големите скамове. Не знам какво казва тук. Вряд ще го пробваме този пакет. Така 8-6. Даме тук някакви 8 щички. Натрупахме някакъв фолда, така че може да си позволим да отворим някакъв такъв пакет. И рекламентите не са чак толкова високи, но не очаквам нищо, ако трябва да съм честен, хора, няма ги лъжа. Не очаквам нищо голямо. О, Тоти! Бразилия! Това има голям потенциал! Аре бе, какво е това сега, бе, чек? Маркиниус ли е това? Колко е Маркиниус? 90 мисля, че... Абе, чек, имаше Карлос Алберто, имаше Роберто Карлос, имаше Роналдо, имаше какво ли нямаше, брат? Винисия Джуниор! О, къп девия ни се пада! Какво значение реално това тридебъл? Но 9 двойка ми спада, окей, ще го приеме за фолдър. За фолдър, добре, тия пакети като че ли са стане една идейка по-добрички, бе. Или се бъркам, или ми се струва някакво такова, съм се заблудил. Не знам, но дават някакви работи тия, брат. Абе, святкат някакви работи, тя смай трябва почна да ги отварям тия пак, бе. Ако светне Тоти, имаме надежди! Тоти отново в Холандия! Малдини! Няма да е Малдини, Бастони ще е, то е ясно, брат. Без дори да виждам, че няма да е. То просто беше ясно, че няма да е. И се пада там, окей, тук топ, окей, беше лекичък, ел. Но, това, което се питам ви кажа, че то беше ясно, че ще се падне, че няма да е Малдини. Беше ясно, че ще е Бастони, аз дори не се напрягам, че да видя Италия, защото то просто е ясно. Но Тотито ни дават надежда. Тоти пак? Не, то път няма, то път ще ел. То път ще е категоричен ел. Да. Това вече наистина ще беше категорично елче, човече.
Тук доста тъпи пакети, тук нещо това, което ако са му добри изискванията, не, лоши са му изискванията. Дали да пробваме и това човече да стискаме пак за инжинола? Не мисля, че аз виждам как ще изпадне то Кейхил. Аз просто го виждам парата. Тук реално Бролин е ел, Морирентес ел, Маркес ел, всичко е ел, освен Жинола. Какъв е шанс да пакнем Жинола? Има ли смисъл да издумкаме тук бати фолдъра за да ни скамнат? Не съм уверен, че има смисъл да... Макар, че ние ги имаме фолдъра. Реално може да си го позволим това. Да го направим, не знам, просто няма смисъл чек според мене. Я само да махнем Хави галанчаците, защото те са ни за... Фолдър за апгрейди, човече, не са ни за това. А да, бе, тук какво губим, ай? Кайде, че яде, па инчни Жинола, ако светне мога па да... Аз виждам просто Кейхил, човек, аз просто виждам Кейхил. Само проверявам истина нещо да не даваме. Аз просто виждам Кейхил, брат, няма някакво да се лъжим, аз виждам скапания Кейхил, брат. Който не ни върши никаква работа. Айде, Жинола. Френската знам, ако се... Аз нямам повярвам, брат, това ще е чудо. Жинола, Франция. Къде видиме... това е та анимация, брат. Да. Колко наивно от моя страна си помисля, че мога пакнем нещо различно от Кейхил 9-3. Еми, сложили са поне някаква анимация, ама какво го правим този кевеш, брат? Няма, той отива в фолдър, брат. Това е тотален позор. То беше ясно, човече. Айде, отиваме да отваряме Division Rivals вече сериозните пакетчета. 5 такива пакети имаме да отворим, хора, не знам. Не знам какво ви кажа. Не знам какво да очаквам, но беше ясно, че ни се падне Кейхил, брат. Аз просто знаех, че ни се падне Кейхил, аз го виждах от километри си вършено. Въпреки това си хамабе, чакай тук ни потръгна, някакви неща се пада. Мой свет не е Жинола. Ще ни свет, къв Жинола ще ни свет. Айде! Тоти! Тук вече има тотита! Оправиха ги пакетите, но това ще е Швеция! Не. О, 9-2. 9-2 Деян Колушевски, който 5 милиона ще се продава. Радно ще се продава. Ще успея да го продам, но... До там. Така че отваряме следващия пакет. Тоти трябва да ни свят като чечи. Тоти са... Ако свете тоти, значи наистина ще е нещо голямо, обаче не ни свят като тоти. Хора, това е тъжно, ме бате. Хора, това са free to play наградите. А? Тук ще има нещо обаче, май. Горецка 9-2. Трейдавал са по някое друго, но... Не знам, хорица. Това са untradable, а това са tradable наградите, от които реално мога да правите някакъв coins. Ей, за това се борите няколко месеца, да не говорим, чакахме 2 месеца, за да мога да оправят наградите. Защото предните бяха абсолютна подигравка. Там не можеш да ти се падне дори тоти. Макса беше 9-5. Сега изчаках търпеливо, запазих и точките. Вече мога да се падне тоти. Тук какви са реално надеждите? Нищожни реално са надеждите. Както и гледам процентите. Са доста така нищожнички, но... Реално вече може да се падат тотите, може да светне. Трябва наистина, ако искаме да знаем, че ни се пада нещо, трябва да светне тоти локалът анимация. Това се опитвам да ви кажа. Че тоти локалът анимация ни дава най-големия надежда, че ще се падне нещо. Това е. Ако не е тоти локалът анимацията, следващото нещо ми стои, че е Hero там от новия евент. Видяхме, че има нова локалът анимация. Нека да отбележим Brown eSports. Опитали се нещо да направят. Тоти! Аре бе, бате бе! Хора, скам! Скам е това, хорица! И е тъжно това! Тъжно е! За какво се бориме, за какво играеме, бе, човече? Дори едно тоти не ни е светло! Свети тоти, бе, брат! Тоти! Не, аз не снимам оповерам. За това ли се бориме, човече? За това ли се бориме? Вау! Тука дори нямаше 90-то раунд, повис хора. Тая игра е един позор. Един срам и позор е тази игра. Дори няма... Аз тук виждам, че няма да е тоти. А! Тоти е! МБП! Не. Чакай, 9-5, мога да се 9-5, не. Не, няма да е 9-5. Къде си мисля, че е 9-5, да? Как може? Абе, че той беше... Той беше трейдъвал, човече, аз мислях, че е трейдъвал, защото той само на трейдъвал пакети отваряме, бате. Но ми се пара Салива 9-1, окей, добре. Това рано беше някакво дълго, ама брат. Всеки пакет трябва да е такъв, не само един. И ни остава последната надежда, който е... Струва ми се този пакет. Тук какъв е този пакет? Не, той дава само една 94-ка, абсурд, брате. Абсурд, той е untradable. Ако беше поне tradable, няма, аз вече съм се отказал да дам пари за тази игра. Тук има някакъв рамадан плеер, който tradable ли е поне,
трейдало са, струват там някакви пари, му колко примерно не би трябва да струва на очек. 30 минута, то заслужава ли си хорица това нещо? Не си заслужава просто, това е. Тук пък Untradeable, Абе, това е интересен пакет между другото, бе. 1.94 поне Рамадан плеер, другите са 6.90. Ама пак съм Untradeable, брат. И реално 9 четворките, кой ни влиза в клуба? Никой, аз нямам смисъл да го отварям, никой не влиза в клуба. Няма смисъл да го отварям този пакет, но това, което ще отвориме сега, ще бъде вече докавата на сериозните неща. А, тук като пакет какво е? Не, това е топ кетел. Тук имаме 8-7, не, това са тотални позорни пакети, човече. Тотални позорни пакети, които не си... А, тук топ кетел, това е нашето нещо. Ама много скъпо, брат, не ми се дават 2500 нефси поинца. Топ кетел 1500 нефси поинца, погледнете какво ни дава. Ара, отваряме. Двама 92, поне микс вържен плеери. Двама, да отчетем, двама поне. Поне 92. И от 9, поне 88 оверамаци. Ара, брат, отваряме пакет, някакво се чудиме. Да видим, е доста сериозен пак опенинг, бих казал. Но аз вече съм... Това ми е FC Points, бата, който ще върне. Повече FC Points, бата, да някакъв помни, къде от някакъв помни, просто няма смисъл. Освен ако не стане някакъв огромен... Някаква огромна революция да стане в играта и да променят геймплея, адекватен геймплея, адекватно всичко да е. Тогава вече е окей, ама. 100 геймплея, бата, няма да ме накарат да дам повече една стинка. Така че нека отворим, тук трябва да светне задължително Тоти. Ама задължително трябва да светне Тоти. Това търсиме, Тоти. Това е бате, някакъв голям Тоти футболист, който да ни влезе в клуба. Айка бате, Меси, Роналдо, Мбапе, някакви е такива, не знам какво очаквам. Аре бате, отваряме го! Тоти! Тоти трябва да светне, Тоти! Тоти! Йес! Айде! Нещо голямо! Какъв скам само, жалко. 9-3 клуба е това, нали? 9-3 ще е. Много тъжно бате. Не знам какво кажа, хорица, не знам какво кажа. Наистина не знам какво да кажа. Просто съм безмолвен в този момент. Просто аз съм без коментар по темата. Аз нямам коментар по темата, хора, разбирате ли ме? Нямам коментар по темата. Просто каквото и да кажем ще е малко за... Наистина, хора, отваряме целите Division Rivals награди. Някои хора дори не може да си позволят целите Division Rivals награди, понеже просто са... Много скъпи. Обаче ние си позволяваме всичко. Отваряме всичко възможно най-добро. И накрая имаме един Колушевски. Един Горецка 9-2. Които са по 5 милиона коинс. Тук един Салибалки, където ще вържаме някакви там 6 милиона паунда. И един Кехил, който беше най-ниско оборанати от 9-3 там ексченджа. И някакъв фолдър, който безкраен фолдър, който нямаме какво да го правим. Безкраен фолдър. Това е... което получаваме и какъв профит правиме, какъв коинс, а реално събираме. Айде, тук някакви по 1 милион, като ги разпродам. Кажи, речи, вате ни 20 милиона, ако събереме, ще си явате цяло чудо. Ени 20 милиона, така да посъбереме. 20 милиона коинс. 20 милиона коинс. За всичките и Тимодик, нека бежим, че и Тимодик наградите отворихме. Отворихме и Тимодик пакетчета. Не ги спестихме тях. Всичко отворихме, бата. Отворихме буквално 30-35 пакета. 35 пакета. Добре, че си давах между точките за това. Нека да си го кажем. Добре, че си давах точките за... кажете го за мъщарановци. А че не си изхъбих последните точки, бата, от тия компетитив. Златните точки не ги изхъбих за 9-3 на трейдъбъл футболист. Защото чаха ни да бата един кубо пак 9-3. И бата, духаме супер. Това мога само. Но поне си имаме някакъв отбор. Искам да направя някакви промени. Нямам коинса, брат. Просто много трудно, брат. Дори да даваш FC Points, пак е трудно. Да направиш някаква голяма промяна в клуба си. Спичков подава към Кевин. Трагичен пас. Но поне имаме адекватен отбор. Защото ни бих казал, че е окей. Гулиц имаме Де Бройне. Родри ми си към някакси да махна. Планирам нещо, което ще ви шокира със сигурност. Мисля, че всъщност за него имам коинс да го направя и после ще сме разорени след това. Така че това е доста интересно. Стоичков сега стоката. Стоичков пада там. Стоичков нищо няма свиренщо Христо. А! Дуспа! Чай, какво? Свириха Дуспа срещу Христо Стоичков. Стоичков се засилва! Гол на Христо Стоичков! 1-0! Откриваме резултата. Стоичков се разписва в 15-та минута.
Падна там Стоичков, не видях много какво стана, може и да има отдуспа. Просто не видях. Но добро изпълнение Христо Стоичков и тук сега примерно това е много досадно, което се случи на него. Той се метна в тази посока, обаче вратаря му изпревари топката. Това по принцип тук можеше да го спаси. Ето че е недоволен, нормално да е недоволен. Това е шокиращо малко така, че вратаря му не го спаси. Не знам, просто такива малки неща много дразнат хора. Много дразнат такива малки неща. Защото тук в момента пича си прозна посоката и заслужаваше да спаси дуспата. О, Бербо обаче заслужава да вкара за този прекрасен финт, който направи Митко Мерватов 2-0! Митко Мерватов, който е 89 overall без апгрейд, разкъсва мрежата. Няма да лъжа, много съм разочарован, че новата карта на Мерватов най-вероятно ще е 93 overall. Най-вероятно ще е 93 overall новата картичка на Митко Мерватов. Но надяваме се, че има някакви адекватни статове поне. Да, ако има примерно човек, не знам. Мисли, че ще погледнем след този матч между другото. Долу горе какви статове очакваме на Митко Мерватов и какви статове искаме да видиме. И ще сме доволни на еди какви си статове. Ще го направим сега с това нещо след този матч. Защото ако е 93 овара, обаче има адекватни статове, нали се тават. Пука ми. Пука ми, нали? Не ми пука. Ако има адекватни статове, бате, ако ще 10 овара, да е. Стоичко сега, Христо! Смазваме опонента ни. И ето вратаря му се на Меси. Меси сега на хубава, Лео Меси. Лео Меси! И погледнете аз, хора, видяхте ли как слайпнах се, но е така? Слайпнах, бате. Не слайпнах, цъкнах финес шот, човече! Само че ти не можеш да оправят контролите, видяхте ли? Просто забележете, върнете си да видите. Как една линия се появи, сено съм слайпнал. Не съм слайпнал! Цъкнах финес шот! И това ще е гол, съжаление. Жалко. Жалко, разписва се опонента ни с пионер картичка, между другото. Доста интересно. Аз доскоро ползвах Джерард, между другото, така че... Байн тежко и тук... Роберто Карлос се метна. Жалко, тъп гол наистина. В края не трябваше да се случи това. И това, бате, нали, защото Меси, бате, аз не слайпнах, аз цъкнах финес шот, брат Ленце, финес шот, а не слайп. Бахте и момент игра, брат. Но, да видим какво ще се случи. Второто поред, нали, може да скъпим, бате, някаква... Не знам, сега след този гол малко се притеснявам вече, ако трябва да съм честен. Водехме си уверено, но сега съм леко притеснен. Бербо към Шака Христо, не, това е Меси. Лео Меси, топката, Лео. Лео Меси се върти. Лео Меси подава към Кевин Дебройне. И губи топката Кевин. Бербатов пуска към Меси. Лео Меси сега по крилото, страхотен шанс за нашия отбор. Лео Меси сега ще нахуе. Лео Меси нахуа. Какво ще направи Лео Меси? Лео Меси, ах човече. Ау, топката не излезна за корнер, жалко. Жалко наистина. Голям шанс тук пропиляхме, можеше със сигурност да измислим нещо по-добро, можеше просто да центрираме по принцип. Можеше принцип и просто да центрираме и да... това е 2-2, съжаление обаче. Изключително нелепо. Изключително нелепо. Що не си центрирам, бате, къде се напрегам аз да играя някакъв геймплей, да се опитам да показвам. Ама то такъв е смисъл, бате, да си купиш Меси и накрая да кросваш с него. То няма смисъл, брат. Те по-добре си вземи някакъв рандъм. Сигур е Минчев. Минчев, бате, и си кросваме. Какъв е смисъл, човек, си купуваш Меси? Аз това не мога да разбера. Ти купуваш Меси да кросваш, то това е безмислено. Ти Меси, ако си го купуваш за красив геймплей, брат. За красив геймплей с финтове с страхотни положения. Бербатов тук е длъжен да се разпише и го прави 3-2! Митко Мерватов се разписва! 3-2 за България! Бербатов отново реализира, човече! Няма, бате, Меси, Песи, Дебройне, Мебройне, който и да вземе, човече, накрая пак Митко Мерватов е под светлината на прожекторите. Наистина, каквото и да кажем за Митко Мерватов, наслада е, човече. Тази карта на Мерватов, ако я нямаше, човече, аз може би щяга съм напуснал скапаната игра. Аз щяга съм напуснал и повече нямаше игра на FIFA Mobile. Защото просто тази игра не заслужава времето ми. Но Бербатов, човече, тази качка на Бербо, Стоичков, айде вече имаме наслада някаква да изпитваме от играта. Да ползваме Бербо, да бележиме попадение с Бербо, да печелиме мачове с попадение на Митко Бербатов. Това наистина си е наслада. Но сега вече ме и Меси, имаме допълнителен стимул да играеме, човече, защото имаме бате Меси, човече. Лео Меси, скоро ще имаме и още попълнение в състава ни. Меси сега с кълбото и това е. Всичко от този матч, напълно заслужена победа бих казал, просто бяхме по-добри, човече, това е истината.
Допуснахме глупави голи, бих казал, но 3-2 спяваме с печеме сблъсък. И съм доволен. Победа. Поред мен трябва да направя цяло видео, в което просто, защото нали, непрестанно обясняваме колко е зле играта, какво трябва, какво не трябва. Аз трябва наистина да направя едно цяло видео, което просто да обясниме какво трябва да се промени по играта, какво да се добави, какво да се премахне, за да може играта да е адекватна. Защото наистина имат прекалено много малки такива детайли, които, нали, един детайл още и нощи и нощи, те се натрупват, човече. Те се натрупват, лалка в отбора само. Обаче забелязваме, че само на повтори трети лялче, че както беше отбора ми преди да го унищожа. Така че стане много интерес да видим наистина. На повтори трети лео футболисти как се представят, защото футболисти, които са на макс лео. А сега за Митко, Бербатов! Бербус! Спасяване на Джанлуиджи Донарума! Но трябва едно такова цяло видео да направя според мен, което коментирам. Е, това трябва да се промени, И според мен 99% от вас ще са съгласни с мен. Толкова ли е трудно! Голите се разписва и на 0 от 8-та минута! Руд голите реализира попадение! Центриране тук, стреля там, видиш ли кой стреля, видиш ми, че стреля, да? Намеса на Донарума. Я, късмет имахме, че топката попадна при голит, за да може да реализира. На полупразна врата, но едно такова видео трябва да направя. Какво мислите? Праските палеца нагоре, ако мислите, че трябва да направя такова видео, което коментираме, просто проблемите на играта. И какво трябва да се промени, какво трябва да си остане същото, кое е добре, кое е зле. За съжаление, нещата, които трябва да се променят, са прекалено много и това е. Ако в детайли тръгна да навлизам, кое трябва и кое не трябва. Бата, ние 5 часа ще коментираме, бата. Не, ако просто кажа геймплея да се промени, окей, ама ако тръгам на детали да анализвам, кое трябва да се промени. Е, това е отиско, примерно, тръгване на Видич, е, това трябва да се промени. Видич изпуска R9 хора и аз нямам какво да сторя, аз мога да контролирам само един единствен футболист в дадения момент. Не мога да контролирам целия си отбор едновременно. Мога да контролирам един футболист. Другите футболисти трябва да са, нали, висок оверал, за да може да се представят добре, когато не ги контролирам. Това е логично, нали? Обаче, види, че се дърпа човече и тръгва да блокира футболист, който вече аз блокирам, аз го блокирам, че аз го управлявам и го блокирам. Защо види, че се дърпа? Защо види, че се намества човече, вместо да си пази R9 на брате? Меси! Меси не успя да стреля. Дърпа се и R9 излиза страхотна ситуация да си вкара валте голче на празна врата. До това беше бате сигурен гол. Ей, това трябва да се промени. Ето директно ви казвам нещо. Ей, трябва да се щита по-добре. Видиш, си изпуска човека. По най-възможно малумният и бавно развиващ се начин. Изключително глупаво. Какво друго нещо трябва да се промени? Кроспамът. Кроспамът трябва да бъде нърфнат. Защитниците трябва да могат да изчистват топката. Не може Кимин Джей или Видич, който... За хората от вас, които са гледали Видич и знаят какъв футболист е бил. Извинявам се, обаче някой футболист, който е по-нисък от него да го надскочи, това е недопустимо е просто. И то при такова такова е Саша направи. Е такова елементарно центриране да бъде надскочен. Недопустимо просто. Малумно е. Мисъл, няма как да стане това. Така че това трябва да се промени. И нулното продължение, това трябва да се промени също. Просто няма лойка. Няма лойка да има два гола и да има нулното продължение. Да има някакви забавения. Разбирам, матча да е 0-0 и да има един изстрел общо до цялото по време и да няма нито никакво спиране играта да свири 0-0. Окей! Нормално! Обаче да има два гола, примерно, и да има някакви спирания на играта и такива работи, и да не се свири поне една минутка продължение, не е нормално според мен. Има някакви матча, където имаше един матч, дето беше 3-3 първото по време. Той матч го запомня за винаги, защото просто такива неща не се случват в FIFA-та. Това е някакъв бъглата сигурно станал. 36 гола в едно по време, това е абсурдно направо. Всичко влизаше. И мое и негово, това беше просто уникален матч, няма го забравя никога. И имаше 0 минути продължение. 6 гола за едно полувреме. И 0 минути продължение. 0 минути. Каква е логиката на това? И някакви матчи, където за цялото време има 0 гола и се свидят 5 минути продължение. Каква е логиката? Е, това трябва да се промени. Няма никакъв смисъл. И никаква логика това нещо. И тук става много, много неприятно. Късмет, извадихме тук. Огромен хора! Хора, какво е това, бе? Какво е това? Какво направи Кевин Де Бройне, хора? Това е безобразно! Погледнете какво направи Кевин Де Бройне, хора! Това е абсурдно! Хора, това е абсурдно наистина! Как това е нормално? Някой да ми обясни, моля ви!
И Бербатов пропуска. Шокиращо просто е това. Шокиращо е. И сега ако загубим матча по този начин с такъв гол, е, това вече направеше next level. Това не може да е нормално. Това не може да е нормално. Меси! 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 Спасяване на Донарума! Абсурдно! Абсурден матч, хорица! Защо трябва да случва такива неща? Де Бройне! 96! Макснат! С най-възможно великите статове! И прави такова безобразно нещо! Няма, просто няма обяснение. И тук ще подаде на къс сега, нали? Не, центрира. И сега ще свири новите продължението, защото губа. Губа новите продължение. Брат, не, хорица, тая игра няма, не знам какво продължавам да игра изобщо повече. Аз наистина не знам какво повече продължавам да игра. Наистина, не мога да разбера. Какво повече продължавам да се нервирам и да го играя? Това е една помия, брат. Това е една... Не, просто не искам и да използвам някакви думи, дето да са по-обидни, защото... Просто не ми се искам... Това е... Толкова е жалко това, че няма на къде, братнец. Нали, да разбирам да няма попадение, да е някакъв ебати, тъпия мажет, нищо не става. Ама човече, той има корери, той има тъчове, той има спирания на играта има. Фалове. А фалове, не, гол има. И си свири минути, дай поне една-две минутки, човече. Къде сте виждали в реалния свят 90-та минута да се свирят 0 минути? Аз не се сещам наистина матч, който да се е свирил 0 минути продължение в 90-та минута. Вие сещали се за такъв матч в реалния свят? В 90-та минута да се свирят 0 минути продължение. Аз такъв матч не се сещам. Единствено най-ново да се свирил в някакъв матч, който вече е бил 7-8-0 и той сега просто е свирил край, за да не ги мъчи повече тия падат с 8-0. Ей, затова сещам само аз. И дори пак не мога да ви назова някакъв матч. Със сигурност има нещо такова. Обаче, в нормален матч, който дори да няма голове, абе, се ще свири едни 3 минути, бе. Абе, никакви голове да няма, играта да си върви. Абе, се ще свири едни 3 минутки, бе, човече. Да не говорим, че в големите първенства сме виждали някакви продължения от сорта на 8-9 минути. Тук това го няма в играта, защо го няма? Защо няма повече от 5 минути продължение? При положение, че в реалния свят почти всеки втори матч е над 5 минути продължение. Над 5 минути. В Англия, колко матча Ливърпул го спечелиха в 86-та, 7-та, 8-та, 99-та минута спечелиха на скоро един матч. Тук в играта вата свират минути продължение. Позорно е това, хора, подигравка с футбол е тази игра. И какъв, боже господи мили! Какъв гол само. Боже господи мили, погледнете. Рикошетче, цъка бутончето шут, някаква супер крива ситуация, и то топката бата, не знам, аз тотално просто вече уморих се. Признавам си, уморих се да повтарям едно истинно нещо и затова в момента са към Brawl Stars. Бата и си ми ебати кефа. Ебати кефа си ми, защото там има повечко скил. Там има някакъв скил. Там самите играчи са проблемните неща. Че се тимват там и че там win трейдват и всякакви такива глупости. Тук обаче проблема е геймплея и компанията, която предоставя геймплея и по какъв матч просто невероятен. Уникален матч, хора. Страхотна наслада изпитвам от този матч. С головете, които допускаме. И Ким Мин Джей седи и гледа и кът някакъв е бати на ориентирания. Не знам, човек, как вече дори и думи не мога да намеря как да ги коментирам, човек, тия събития, които се случват. Думи не мога да намеря, за да ви опиша колко е зле. Позициониране на футболисти и начинът, по който се държат футболисти, които са адекватни в реалния свят и футболисти, които в реалния свят посмъртно няма да допуснат подобна простотия. Посмъртно. Разбирам, че игра. Родри стреля. И какъв гол на Родри! Уоо! Шокираш гол наистина на Родри. И това е и на 2. Това, признавам си, не очаквах да влезе, но така работи скрипта. Погледнете сега ние какъв гол вкарваме. И това е защото опонент ни поведе с 0 на 2. И в момента моментално нещата се наклониха към наша страна. За да може да върнем попадение. За това се случи този гол. Ако беше 0 на 0, нямаше да го вкараме това, може само да ви отбележа. Само това ще ви отбележа. Абсолютно същата ситуация, нямаше да го вкараме това. Просто такава строен скрипта, такава строена играта и това нещо не трябва да съществува. Има едно нещо, което се нарича там ниво на трудност, примерно на бегинър и спрямо това какъв е резултата, това ниво се променя
по време на матча. Примерно в момента губиме с 3 на 0 и нивото, ако е било максимално трудно, ще ни се промени, примерно, да я знам, на Professional или на World Class. Ако обаче ние водиме фига в матча с 2 на 0, на нас нивото на трудно ще ни се дигне на Legendary лата или на Ultimate, там на каквото е най-високото ниво. Това е, така работи играта. Имаше на PC версията, някакви там бяха пускали нещо, бяха без да искали, се бяха експознали сами и изпочват толкова малумни прости, сами се бяха експознали. При някакъв апдейт се виждаше това нещо вече, се виждаше горе в дясно на екран, че си пишеше Level Adjusted to Premium World Class, Level Adjusted to Legendary, Level Adjusted to не знам си какво. Защо го има това нещо? Защо трябва да се променя нивото на трудност по време на матч? Защото примерно съм повел с 2 на 0. Ама като съм повел с 2 на 0, ще поведа и с 3 на 0, и с 4 на 0. Не ми пука, че ще го спукам. Така трябва да стане, като съм по-добър. Само че колкото по-добре играеш, толкова по-трудна става играта. Това е така работи с капаната игра. Така би ви го обяснил. Ако губите колкото по-слабо играте, толкова по-голяма шанс ще имате някаква тъпа ситуация да вкарате. Така работи, така бачка просто. Това е положението. Само че не трябва да е така. Не трябва да има ниво на трудност в онлайн мачове. Ако играме с бота, окей. Там променя ли се нивото на трудност? Като го бия бота с 7 на 0, променя ли си нивото? Не. Цъкнал съм си на World Class и си бъде на World Class. Не знам какво е типичното ниво, като започне мача. Ниво на трудност, какво е типичното, но... трябва да се така, да си остане такова през целият мач и да не се променя. Не е справедливо да се променя. Разбирате ли? Това е. Мисля, че няма че кой да не го разбира това. То просто трябва да си мога да не го разбереш. Не е справедливо да се променя. И това тук трябва да е засада. Не е засада. Види, че отнема някаква атакичка. Моли нещо да направим. Пас към Лео Меси. Лео, моля те, Лео! Лео, аре бе, брат! Хора, няма какво да... няма какво да се осъм, разбирате ли. Много ми е продължение. Не знам. Няма какво да коментирам. Аз какво обяснявам, бате, в реалния свят няма един мач да се свири под 2 минути продължение. Под 2. Аз не съм виждал някой мач да се свири 1 минута продължение или 2. Аз не съм виждал такъв мач. Винаги е поне 3. Винаги най-тъпия мач е 3 минути продължението. Най-тъпия мач. Какво и пак свириме пореден мач с 0 минути продължение. Това е геймплея, хора, затова си цъкаме в Ростарс в момента. Някакво си едосваме според мен толкова. Така че хора, отбора вече струва 1 милиард коин, ще правим някакви промени сигурно скоро, така че пратките може да падете нагоре, абонирайте се много може за канала, така че хора, това е с това видео, аз бях Ванислав, довиждане и до следващия път. We are